господин президент, уважаеми господин Димитров, уважаеми професор Неполски, господин Маркоянко и уважаеми господин Методик, уважаеми гости. Първо искам да благодаря на всички за подкрепата и за вниманието към нашата книга. И всъщност това, което искам да споделя, е съвсем накратко малко да открехна завесата за начина, по който написахме тази дебела книга и архивите, които използвахме, защото предполагам, че това все пак ви предизвикало някакъв интерес от вас. Най-напред това са личните кадрови дела на не само на тези офицери, чието професионални биографии сме описали в книгата, но и на доста други. Нашата амбиция беше да стигнем до ниво началник на отдел, но видяхме, че това ще бъде още по-голямо като обем. И вече като бяхме изчели порядъка на 60-70 лични кадрови дела, установихме, че вече това е достатъчна база, за да можем да направим нашето обобщение в студията, която предхожда тези професионални биографии. Отделно се занимавахме и с проучване на архивите на секретарията и на фонд 10, който е отдел кадри и управление кадри по-късно, където открихме доста интересни справки за кадровото състояние на държавна сигурност в различните периоди. И съответно намерихме за наше голямо щастие щатни разписания, защото това до този момент изобщо никъде нямаше публикувани точни данни за числения състав на държавна сигурност и на различните управления, колкото и да са спорадични и скъслични тези данни, защото ги няма, те не са стандартизирани числения състав всъщност на всичките управления в един общ списък или да го кажем обща статистика. Но въпреки това успяхме да установим всъщност броя на хората, които са успели да репресират реално всички граждани в България. Въпреки че както сме стигнали до извода, стремежа на държавна сигурност, амбицията на държавна сигурност е да следи всички, но в никакъв случай тя няма тази възможност да го прави. Но именно от тук идва и този основен принцип, който създава нейното самообъщество и това внушава това самообъщество и съсилие, а това е произволът, с който действа. Другите документи, всъщност и различни други документи, разбира се, сме чели, свързани с историята на държавна сигурност. Успяхме да възстановим общо взето различните структури, как са се реорганизирали в течение на тези години. И да, като цяло беше доста усилен труд, продължение на 4 години малко. Но надяваме, че книгата ни, тъй като не е единствената на такава тематика, на своя тематика има и изследвания и в Германия публикувани, и в други източноевропейски страни, че нашата книга се вписва в този източноевропейски дебат за наследството, което оставя тайните комунистически служби след себе си. И благодаря, защото там много съм научил да продължи.